Благодаря Ви, господин Председател. Моята реплика е пак по същия повод. Господин Михалев, много удобно е по всякакви теми да замесвате името на Борисов, и то в контекста на някакви думи, казани на някаква среща. Само че, господин Михалев, вашият нов партньор в новото ДС обединение, както вие се самонаричате, именно председателят на парламентарната група на Продължаваме промяната, днес в телевизионен ефир в национална телевизия е заявил следното. Ако вярваме, разбира се, наказаното и отразеното в медиите, цитирам: очертава се коалиция, която е отворена за сътрудничество с БСП. Е, хайде, господин Михалев, в дупликата да изясните. Първо, дали сте в морфичен дизонанс, обградени от апостоли на сатаната, които най-вероятно ви карат да говорите две противоположни едно на други неща. От една страна, не стига, че до вчера управлявахте с БСП, днес председателят на част от вашето ДС обединение обяви, че отново имате намерение да управлявате с тях, а вие в изказването си съвсем противоречиво нападате бившите си и вероятно бъдещи коалиционни партньори. Престанете с този странен предизборен, твърде объркан политически пиар.